Nur 24 Jahre macht das ja. Nur 24 Jahre ist es auch. Demandons le nom d'aigle en tout cas. Buen día, buen día. Boa tarde. Parlamento. Ich glaube, es hat schon sinnvollere Äußerungen gegeben, dass Griechenland eine gewisse Zeit lang damit leben muss, dass diejenigen, die da Geld hingeben, auch eine besondere Aufsicht darauf haben, was im Land passiert. Das ist normal. Es geschieht jetzt schon. Aber ich finde, man sollte solche Begriffe wie Staatskommissar und Sparkommissar vermeiden. Студено и тук както и в нас. Ще става още по-студено. Какви са природа. Никой не може да и... Какви са очакванията ви от съвета и при какви условия биха били защитени интересите на България? Първо, аз идвам сравнително спокоен, тъй като в петък политическите сили и парламента ни даде
своя глас в подкрепа да преговаряме днес. Разбира се, далеч съм от мисълта, че всичко, което се очаква и искаме да се случи, ще се случи днес. Много са темите, по които искаме много по-бърз напредък, но си пожелавам успех. Това е крачка напред във всички случаи. Днес ще се говори основно за създаване на работни места, за поощряване на растежа. Вашето правителство има ли някакви конкретни идеи в това отношение за България? Ами вижте, до сега най-вече се говореше за фискалната дисциплина, за бюджетните дефицити, за дълга, за наказанията за тези, които не спазват съответната дисциплина. И според мен това е сравнително лесно изпълнимо. Просто всяка една от държавите затяга колана, както България. Може би вече 20 години го затягаме. И в края на краищата, както и много политици в България казват, много правителства имаме заслуги за това. Въпросът е днес и за бъдеще, за да продължи тази бюджетна дисциплина, какво ще предложим съответно на хората. А това е именно икономически растеж, заетост, особено за младите хора. Рецепта до този момент никой не е намерил в Европа, нито в Америка. И се надявам от тук нататък дебатите, освен за фискална дисциплина, да бъдат и за икономически растеж. От всичко, което се говори по темата данъчна хармонизация, знаете, сме категорични, че това трябва да остане приоритет на всяка една от държавите, но разбира се, с всички сили и ние и подкрепяме всяка борба с данъчните измами. Готов ли сте да се присъедините към споразумението, ако няма съгласие за даване на статут на наблюдател на страни извън еврозоната, като нашата? Аз се надявам, че като статут на наблюдатели това ще бъде постигнато, защото да, има държави, които са заявили, че няма да използват изобщо еврото. Може би не знам тяхното място какво е там. Но ние, които особено пък като България имаме валутен борд и на практика лева е вързан с еврото, мисля, че ни се полага и ни е важно да знаем какво ще се случва в еврозоната. Така че ще настояваме за това. Комисар Георгиева няколко пъти дава идеи правителството да даде данъчна ваканция на малкия и средния бизнес, който създава работни места. Вие как гледате на това? Да, разбира се. Не случайно сме казвали многократно, че ако 500-те големи фирми в Европа назначат по 43 000 работници, ще направят близо 25 милиона, колкото са безработните в Европа. А в същото време имаме 25 милиона малки и средни фирми в Европа. По един човек, ако назначат, няма да има безработица. И затова с министър Трайков и с министър Дянков работим много усилено в момента какво да предложим.
Kanzler, guten Tag. Eine Frage, was halten Sie von dem Vorschlag, einen Strafvorschlag? Ich halte es für richtig, dass man streng kontrolliert, strenge Rechnung, gute Freunde. Aber einen Kommissar extra für ein Land einzusetzen, halte ich für keine gute Idee. Da ist mir lieber, wenn die Kommission so vorgeht wie bei allen Programmländern, streng kontrolliert. Es gibt die Troika und andere, die diese Aufgabe erfüllen. Ein Wort von Gestapo, wie optimistisch sind Sie über den Verlauf der Verhandlungen? Ich glaube, bei den Verhandlungen ist wichtig, dass man jetzt auch die Dimension einbringt, was heißt das für das Wachstum. Einerseits muss gespart werden, das weiß jeder, das ist die Voraussetzung dafür, dass das Budget in Ordnung kommt, dass überall die Budgets in Ordnung kommen. Aber die große Frage ist, wie können wir auch die Beschäftigung aufrechterhalten? Und wenn wir uns nicht jetzt massiver für nachhaltiges Wachstum einsetzen, dann fehlt einfach dieses Standbein. Und daher glaube ich, Finanztransaktionssteuer, strenge Finanzmarktregeln gehören ebenfalls zu einer geordneten Vorgangsweise, wo die Bürgerinnen und Bürger sehen, uns ist die Beschäftigung nicht eine Nebensache, sondern genauso eine Hauptsache wie das Sparen und die Schuldenbremse. Ja, If you want the car for I would have called Bonjour, bonjour.